Ra-pa-pa-pa, mama, mama. Lej, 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 ra. Lej, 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 no. Момичета, не му пишете, Исус не търси принцеси, защото вече си има кралица. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Исус се прибира. Кралицата Исус не е курвар по принцип, защото вече е удовлюбена жена си много. Но ако се наложи, ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Исус не играе с момичетата, той вече си има. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Ра-па-па-па, мама, мама. Лей, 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 ра. Лей, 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 но. Исус е играч, това е последното ниво. Лесли го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душман ги кровела, ровела. Мана ще оле те пера. Душман ги кровела, ровела. Еракляна ще тересена. Злобарите си лаят, ама Исус не спират. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Исус не е курвар по принцип, защото вече е удовлюбена жена си много. Но ако се наложи, Ани ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.